Близо 2000 души, които са безработни от цялата страна, ще започнат работа по регионални програми за заетост. Финансирането е в размер на 6 милиона 344 хиляди лева от бюджета на Министерството на труда и социалната политика. Регионалните програми за заетост са предвидени за всяка област в България. Те се създават и реализират на основата на предложенията на съответните областни и общински администрации и се утвърждават от Министера на труда и социалната политика. През тази година Министерството ще финансира осигуряването на субсидирана заетост за период не по-малко от 3 и не повече от 4 месеца. Припомнеме, че в Шуменско по програмата ще бъдат разкрити 101 работни места. Ще се търсят общи работници, сметосъбирачи, метачи и работници по поддръжката.